Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве! В днешното видео ще ви разкажа и покажа как се приготвя една от супер храните – киселото мляко. Киселото мляко винаги и навсякъде по света става по вкус. Може да се докара всякакъв, но ценното е едно малко микроскопично организъмче, наречено от редица учени Lactobacillus bulgaricus. Благодарение на него българското кисело мляко носи здраве на човешкия организъм, дълголетие и прочиства натрупаните отрови в тялото. През 1904 година доктора по медицина микробиологът Стамен Григоров открива Lactobacillus bulgaricus, а през 1908 година ученият Мечников, носител на Нобелова награда, потвърждава в своя научен труд резултатите на доктор Григоров. В своя труд той описва, че с остаряването на човешкия организъм в стомашно-чревния тракт се размножават токсични бактерии, които единствено се унищожават от тогава наречената млечно-кисела ферментация. За пръв път 1970 година на световен панаир в Осака, Япония, представители на компанията, най-голям производител на млечни продукти в Япония, вкусват българско мляко и остават шокирани, че то не е сладко като тяхното и не е направено с нишесте и е кисело. Но това, което ги спечелва, е обещанието за дълголетие от консумацията на това кисело мляко. И така то става отниядливо, незаменимо за японската трапеза и символ за здраве, а японците мислят, че България е свещеното родомясто на киселото мляко. След време японски учени доказват, че приемайки българско кисело мляко, човек се предпазва от грип или го прекарва изключително леко. Правата за закваската на кисело мляко в света се притежава единствено от България и нашата държава е задължена да я пази, както и семената на някои зеленчуци, но това е тема за друго видео. Киселото мляко има широк спектър за използване от кулинарията, грижа за външния вид, козметиката, до градинарството. Всички знаем, че киселото мляко се използва в кремове, маски за коса и много други козметични продукти, но малко от нас знаят, че нашите предци са използвали киселото мляко в своите градини. Ако искате да научите повече, очаквайте видео. Сега ще ви споделя как аз приготвям домашното си кисело мляко. Купувам си млякото от ферма близо до града, в който живея. Важно е да изберете съвестен производител на мляко, защото ако ви продават мляко от животни, на които по някаква причина са давали антибиотик, киселото мляко няма да стане. Аз си купувам 10 литра мляко, 5 литра краве и 5 литра овче мляко. Зимно време замествам овчето мляко с биволско. Прецеждам го през марля 2 слоя, сваряваме го и го оставяме да изстигне до 40-45 градуса. Аз лично го опитвам с котре, ако е търпимо горещо, значи е готово за подквасване. А ако го подквасвате много горещо, киселото мляко става на бучки. Слагам от закваската, която си поръчвам директно от държавната акредитирана лаборатория. Когато ми свърши закваската, за резервен вариант купувам 2 кофички от магазина на фирмата, която е собственост лабораторията, и подквасвам. Може да подквасваме от новото мляко от предната порция кисело мляко, но не повече от един път, тъй като това вече няма да е киселото мляко, което сте получили при първото подквасване, защото рязко е намаляло концентрацията на Lactobacillus bulgaricus. И вече оздравителната сила на киселото мляко постепенно изчезва. Когато ядем кисело мляко, направено не с оригинална българска закваска, попадайки в стомаха от стомашния сок в млякото, всички бактерии умират. Когато имаме оригинална българска закваска, Lactobacillus bulgaricus оцелява от стомашния сок и започва своята лечебна дейност из нашия организъм. Това е разликата между киселите млека. Разбърканото мляко го наливаме в добре почистени буркани, завиваме с дебели завивки и оставяме от 4 до 6 часа. Аз лично ги изваждам след 4 часа и ги нареждам в хладилника,
За да не става много кисело млякото, в видеото ви показвам разликата между две млека. Едното мляко кисело го направих с прясно мляко, купено от магазина, а другото бурканче е направено с мляко, купено от фермата. Разликата в моя случай е минимална, защото явно млякото, което съм купила от фермата, е разредено с вода, но когато се използва неразредено с вода прясно мляко, тогава в бурканчето киселото мляко отгоре се наблюдава дебел каймак. Може да се консумира както с пресни плодове, така и с сладка, с ядки, като десерт. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!